Днес ще споделя как стартира всеки един мой ден, независимо дали е делник или събота и неделя, като преди това искам да изразя благодарност към всички хора, които задават въпроси, с които споделяме опит и се вижда, че все пак има полза от моите видеа, тъй като ги стартирах, бях доста ентусиазирана. Нормално имаше моменти на спадове, защото си казваш хората изобщо дали ще ги гледат, дали ще имат интерес, но в крайна сметка винаги виждаш, че има полза. Преди да се събудя, изразявам благодарности. И всеки един от нас може да бъде благодарен най-малкото за това, че се събужда, че е жив, че диша. Когато стана, пия топла вода. Сега съм по програмата за пречистване, съответно преди водичката си изсипвам едно съшенце балансоитин. Ето е и кутийката. А който е по програмата Energy, това го прави по-късно през деня или вечер. Важна е рутината. След което тази книжка ми е подарък за рождения ден. Луис Хей, утвърждения и медитации. На случайен принцип отваряш и си четеш. И определено винаги съвпада с твоите мисли, с твоите чувства и емоции за самия ден. Докато си пия кафенцето, винаги си пускам и утвърждения, положителни естествено. А преди закуската, когато съм на работа, си правя крачките, освен че пътувам, гледам да ходя и пеша. А когато съм си вкъщи събота и неделя и нямам излизане сутринта, или си карам неподвижното колело, или си правя от програмата Energy 10-минутната гимнастика. Успешен